Здравейте! Днеска е пореден ден от публичното ми говорене и мисля да засегна една много гадна тема и това е токсичната среда. Понеже аз самия доскоро бях в такава, хората там също са малко токсични, поради проста причина, че средата е такава, че постоянно има оплаквания, дразнене. Общо взето там средата е такава, че просто отиваш с нежелание на работа, отиваш с неприязъм към някои колеги или просто към работа като цяло и просто призовавам в такива моменти просто да вземате решение да се махате. Да, звучи кофти, но тези среди още повече на изнервят, още повече направят депресивни и още повече ни вредят. Затова трябва да вземем нещата в свои ръце и да поемем отговорност, да отидем на място, където ни харесва, на място, където изпитаме удоволствие, на място, където колегите са свестни, готини и общо взето на място, където ние самите се чувстваме супер. Защото като сме покрай такива хора, които ни свалят надолу енергията и всичко, ние самите ставаме като тях. Затова трябва да сменим тази среда и да отидем при хора, които ни вдъхновяват, хора, които са успешни, хора, които могат, хора, които се опитват въпреки всичко и хора, които успяват точно заради това, защото не се предават и всеки ден крачат към победата.